Здравейте, здравейте, момци и моми, аз съм Джимер, а това би трябвало да е епизод 10 от поредицата на Inquisition. Продължавам от там, от което бяхме стигнали, а именно щяхме да говорим ето с този печага тук. You are the herald of Andraste, are you not? I have an invitation for you. Така... Това се чантът ВИВИЕН. ВИВИЕН би трябвало да е един от нашите компаньони. Добре, тя ни покани да отидем да се видим с нея. Да видим това как може да се случи. Така, Exp и пак Exp. Герой, госпожица. I price at a premium for everyone, so don't assume it's because you're with the Inquisition. I expect my customers to know a rarity when they see it, just as I do. I am open to you and yours. I price at a premium for everyone, so don't assume it's because you're with the Inquisition. Добре. Това се чуи какво става, къде пазаруваме. Тук има някакви интересни работи. Апгрейди. Това нали бяха апгрейди, да. Някакви оръжия, които струват така цифра пара. Ние в момента сигурно сме нещо като църковни мишки. Като и мале. 4700. Това много ли е? Малко ли е? Ще разбереме. С време. Тук нещо? Нищо. Нещо ми пресветна. По-скоро вътре. В другия магазин. Здрасти, бата. Well, this has all been a frustrating mess. Templars and chantry and especially the mages. Just everything. I apologize if you were refused service, but we are now open for business. Especially if you put my wares to use. Я видим ти какво имаш. Той има така доста по-скромни неща. В сравнение с нея. Но доста по-достъпни за нас. Може би това, което трябваше да разгледам при нея е за рецепти, какви има. И има ли. Въобще, и на нас трябват ли рецепти? Ние имаме доста по принцип. Wow, what the fuck? If I might have a moment of your time. Grand Enchanter Fiona? Leader of the Mage Rebellion. Is it not dangerous for you to be here? I heard of this gathering, and I wanted to see the fabled Herald of Andraste with my own eyes. If it's help with the breach you seek, perhaps my people are the wiser option. Нямам никаква представа каква е тази, да. Ти си с конклейв. I'm surprised the leader of the mages wasn't at the conclave. Yes. You were supposed to be, and yet somehow you avoided death. As did the Lord Seeker, you'll note. Both of us sent negotiators in our stead in case it was a trap. I won't pretend I'm not glad to live. I lost many dear friends that day. It disgusts me to think the Templars will get away with it. I'm hoping you won't let them. Мислиш, че това е било направено от Темплари? So you think the Templars are responsible? Why wouldn't she? Lucius hardly seems broken up over his losses, if he's concerned about them at all. You heard him. You think he wouldn't happily kill the divine to turn people against us? So yes, I think he did it. More than I think you did it, at any rate. В случай на тази не ми харесва интонацията, с която говори. Така, какво ще ни струва твоята помощ? And what do you want in exchange for the mage's help? Oh, I haven't promised the Inquisition our help yet. Consider this an invitation to Redcliffe. Come, meet with the mages. An alliance could help us both, after all. I hope to see you there. Au revoir, my Lord Herald. Come, let us return to Haven. Не искам.
Супер. Така, значи в Ред Клиф ще намерим още един от нашите компаньони, чието име, нали, няма смисъл даже да се опитвам да се спомня. Тук може би можем да намерим ВИВИЕН. И... мисля, че остана само още един компаньон, който трябва да намерим. Те, да си призная честно, не знам къде се намира. А, не, двама. Остават ни два компаньона. Open? Yes, as open as I can be. If you've a need for the well-cut or the sparkling, perhaps I can help. At the very least, we can appear like everything is normal. Yes. Летящите джуджета. Така, тук също нещата са някакви такива супер скромнички. Но пък за сметка на това има някакви материалки. Ако нещо ни потрябва, знаем къде да търся. Добре. Family line, all that? Oh, it just sounds so common in your accent. I don't have an accent. The same rock that flattened your nose to make those sounds must have also addled your hearing. Right, well, blow it out your arse. Опа. We maintain an Inquisition presence on Commander Cullen's orders. This has been received as you might expect. Did you hear? Maybe. Чули? Може би вика. How's it been? Кой дигна Лео? Така, мисля да чуя песничката, обаче... може да отнеме супер много време, така че може би по-добре не. Така, плай. Другите имаме ли някакви пончета да им даваме, нямаме? Be careful. What you have created, no one can tear asunder. Yes, thank you. Това говореше много странно. Maker, though the darkness comes upon me, I shall embrace the light. I shall weather the storm. I shall endure. What you have created, no. И слушаме всички такива глупости си приказват тук. Много ми е интересно обаче как отидем за ВИВИЕН. Всъщност, трима компаньони още трябва да намеря. Като изключим този тук и този в Ред Клиф. I'll sell, but if the Chantry censures you, I'm not liable. No offense, but I have to live here, and Val Royaux can be traditional. А дали па не беха 4? Времето ще покаже. Няма какво да се опитвам да гадая
Със сигурност се сещам за трима. Но просто имаше и четвърти. Така, сега. Това явно не е задачата. Ред Джей. Нека отидем да се видим с Джей. You're certain such a pairing is wise? It is simple math. Примерно. Я видим къде ще ни пусне това. Трябва вече сме горе, нали? Бата, не мога да кликнем от гъзърите ти. Какво се случва? Лаптоп е включен, не. Не се е изключва, което е странно, че ти издава звуци сега. And concerning. They can conscript whoever they want, you know. Taken by a warden. Not as threatening as you think. You built for them the golden... Първо ще гледаме тук горе. После ще слезем на долната тераса. Какво става, брат? Is this a shop? I maintain a premises wherein customers of a certain affluence entertain the purchase of my ware. So yes, shop. Какво продаваш? Fine. Just get to what you sell. I do not sell anything. I have one item available for purchase. It is far too expensive for it merely to be sold. You may gaze upon it and dream of the wealth required to possess it, as have lords and kings. And then you may leave and purchase things from shops more aligned with your station. Усещам някаква измама тук. Как успяваш да останеш в бизнеса? How do you keep the doors open on a shop with one item? My shop is a destination. Luminaries of every description journey here to see what is denied to them. Some pay tribute in the vain hope I will barter. They do not have the will to pay the price. They require a bargain to justify the spend, to ease their conscience. That would defeat the entirety of the purpose. Но какво е? I can't see it. Tell me what it is. If you have to ask, you are not the one to buy it. I need to know if I can use it. And again, the point is missed. If mere use is your concern, you should go elsewhere. The person who claims this will not be known for using it. They will be known because they paid for it. Те заслужава ли си пред този предмет? So you sell one very expensive item. And it's worth it? Let me now interrupt the inevitable defense of your thrift. I'm sure you have treasures, and you will have many more. You could parade them from here to Halam Shiral, but none of that would allow you to say you have purchased this. The item is irrelevant. The price is worth it. Damn. Някой може да иска повече. I don't see why this is special. Не мога да е преоценено. Надценено по-скоро. The item must have a known value already. It is then priced over what it is worth. This has only the value I have set. It has never had another. It is not overpriced. It is priced. Well, goodbye then. Yes. Мистери бокс за 10 бинки. Не, мерси. Първо нямам тия пари, второ... Почти съм сигурен, че това е някаква измама. Но когато събереме пари, и така сме финансово независими, може би да го купим да видим какво има вътре.
И това ще му коства ли живота на този They are heroes, тип? you know. I have relatives in Denerim. They saw. Wardens know how to lead. I give them that. Така... Тук някъде трябва да има пастрал. Всъщност ние можем и тук да пастралваме, без да трябва да ходим долу. Ние дойдохме от тук, насам. Тук не знам как можехме да се качиме. И трябва да дойдем ето тук. На тази тераса. Първо да разгледаме, преди да отиваме към задачата. А ВИВИЕН, мисля, че трябваше да я посетиме през военната маса. Оп. Кой е тук за разследване? Трябва да отиваме от доковете. Как се следваше доко сега? Може би от тук? Не, но първо трябва да разгледаме тук тази тераса, така или иначе. Някакви хватички. A pleasing pair, it seems. Not the aim. But if they manage to stand each other, good for the happy couple. You're ever Ти хищен си съмнителен, бата. Или како там? Я говоря с този. Мадама. Nope. No, thank you, sister. Make her go with you. Мога ли просто да скоча долу? О, шо да не мога. Опа, виж какво си намерих обаче тук отзаде. В тази игра, за жалост, май не можехме да плуваме. И сега ще разбера. Аз даже не мога да цопна водата. Искам водата, искам водата. Не, не може. No. Така, сега. Тук вече нямаме никаква работа. Ни казват да използваме световната карта, за да пътуваме. Мисля да отидем да си вземем компаньона. Така че тръгваме насам. Щайте. О, това сетих, това е така интересна задачка.
Ако е това, което си мисля, да? Явно сме влезали в етапа, в който можем да отидем да си намерим компаньоните. Мисля да се съсредоточим в това нещо. I don't know who you are. You don't fool me. I'm too important for this to be an accident. My efforts will survive in victories against you elsewhere. Just say what? What is that? Ugh. Squishy one, but you heard me, right? Just say what? Rich tits always try for more than they deserve. Blah, blah, blah. Obey me. Arrow in my face. So, you followed the notes well enough. Glad to see you're big. Real big. From the north, yeah? Ravane or... north. I mean, it's all good, isn't it? The important thing is you glow. You're the herald thingy. Това е червената Джени. Имаш си друго име, но не си го спомням. Може би само Джени. Така, някои казват това. Ти коя си? Some believe I'm the Herald of Andraste. But who are you, and what's this about? No idea. I don't know this idiot from Manners. My people just said the Inquisition should look at him. Your people? Elves? No. People. Name's Sarah. This is cover. Get Sarah. round it. For the reinforcements. Кофти, Don't worry. Someone tipped me their equipment shed. They've got no breaches. Bunch of nutters. Right in the plums. Kill that warrior! Why didn't you take their weapons? Това има най-подходящото за коментар на български, но нищо. За справя. Friends really came through with that tip. No breaches. So, Herald of Andraste. You're a strange one. I'd like to join. Така, Първо вика трябва да придобиеш смисъл. Той да започне да говори свързано и да можем да разбираме какво има предвид. Could we take a few moments for sense to reassert itself? Who are you people? I'm not people, but I get what you want. It's like this. I sent you a note to look for hidden stuff by my friends. The Friends of Red Jenny. That's me. Well, I'm one. So is a fence in Montfort, some woman in Kirkwall. There were 3 in Starkhaven, brothers or something. It's just a name, yeah? It lets little people, friends, be part of something while they stick it to nobles they hate. So here, in your face, I'm Sarah. The Friends of Red Jenny are sort of out there. I use them to help you. Plus arrows. Можеш да осигуриш войници? The Inquisition is almost an army now. Can you add to it? Here's how it is. You important people are up here, shoving your cods around. Blah, blah, I'll crush you, I'll crush you. Ooh, crush you. Then you've got generals and oath belchers. And sure, you have soldiers. Like the dead guys protecting that other dead guy. All those helmets, and what gave them up? Some drunk gets a key lifted because someone else is pissed about bills. So no, I'm not Captain Swordface or Marchy. But if you don't listen down here too, you risk your breeches. Like those guards, I stole their... Look, do you need people or not? I want to get everything back to normal. Like you. Ще вземем
Защото винаги си взимам всички компаньони, когато мисля е такава възможност с подобен тип игри. Въпреки, че тя, мисля, че идеята по-скоро на девелоперите са били да създадат дразнещ глупости, забавен характер, но по-скоро лично за мен се е получил дразнещ характер, който не знам дали ще мъкне с мене, но ще си го вземем с всеки случай в партията да си го имаме. Кои по-точно са твоите хора? So who are your friends of Red Jenny? You must know them. Oh, it's not hard to understand if you're not trying to waste your day on it. Someone little always hates someone big. And unless you don't eat, sleep or piss, you're never far from someone little. Doesn't always work out, but a lot of people hated this guy. Someone got a laugh, someone got even, someone got paid. And someone has to have explained to them that free help is good. Така. Защо питаш дали мога да сияя? Back there you wanted to know if I glow. Why? That's what you do, innit? You walked out of somewhere and now you glow. Andraste's herald. True or not, it seemed like the easiest way to know it was you. True or not? Well, that's what they say and all. Look, don't get ahead yet. I want to help this, whatever it is, Inquisition. Така, ще кажем, че звучи жалко и престъпно. You sound like a thief who acts out petty revenge fantasies. And that might be bad. Oh, right. You want to prop that guy up so I can say my sorries? Bad things should happen to bad people. We find someone not so bad, maybe he'll end up not so dead. Good enough? Но ти не го познаваш. You say that like it's obvious, but you didn't know him. I knew about him. That's just rumor. Look, I'd have been fine stripping his guards and nicking his stuff. Turns out he deserved worse. Or was him trying to kill you a good thing? Are you the baddie? Didn't think so. Добре, присъедини се за сега. All right, Sarah. I can use you and your friends. Yes! Getting good before you're too big to like. That'll keep your breeches where they should be. Plus extra breeches because I have all these... You have merchants who buy that piss, yeah? Got to be worth something. Anyway, Haven. See you there, Herald. This will be grand. Добре, ще вземем Сера. Ще вземем Касандра, взимам я, за да може да надигам статистиките. Excuse me? Excuse yourself. Whatever you said and what I did, same difference to me. I'd hoped, well, our people can sometimes feel the rhythm of the language, despite lacking the vocabulary. Uh-huh. Know what else is good? Words that mean things. Like these. Words. Then heed his Lhasa. Също му е трудно да се разбере с Сера. Аз събрах всичко тук. Или съм събрал всичко от седното чуваче. Така, първо да надигаме на тази... Ама не. Както гледам, тя е въоръжена с лък. Добре, значи стрелкиня. Може би. Можем ли да я направим да не е стрелкиня? Можем, защото път да не можем. Да, ударя. Тук, както гледам, нищо не е надигнато. Тук нищо не е дигнато и тук нищо не е дигнато. Сега важният въпрос е
Важен въпрос, че на мен по принцип трябва ролк. Но ми се ще да си е ролк, ролката не е стрелец. Тоест, ние ще имаме два ролга. Поне два ролга. Три ролга, ако бориме Варик. Или можем не да си я надигаме, да си я направим стрелкиния. Но за какво са ни два стрелеца? Не ни трябват. А пък от друга страна ни трябват и два ролга. Сега, какво се колебая? Защо се колебая? Другия пич, който ще си вземем, си е ролк. Само, че не мога да си спомня точно кога можем да отидем да го вземем. И някакси не мисля, ще той да си дели артефактите с нея. Та, дигаме на местото на Варик. А сега ще предашиме с нея като... Ма не. Ще правя ролка. Чакай сега. Бек. Не. Решавам последно правя ролка. Точка. А така сега ще дигнем дайрите, после ще дигнем apply. А после ще дигнем евентуално може саботаж, ще видя. Ще помислим после какво. Ще дигнем. Не сега има какво да ги дигаме на нея. Тук какво ли дигаме на тази мадама? Така. Солос, приятелю. Демидж 75%. Това ми харесва. Аха. 75% винаги ми харесва. Кръвчи, особено когато говорим за демидж. И другото не е лошо, защото ни позволява Солас да не трябва да поддържа магията, което сега разбирам, че всъщност се случва. Ето прави Blizzard и явно примерно, ако го бутат, могат да прекъснат Blizzard. Оп. Така. И мисля, ще тя да се бута с другото момче, което ще му ще ни е ролк и да си пречат на дайерите, така да го кажем. Но пък тя ще носи по-скоро второстепенни някакви такива. Когато го вземем него, то тогава ми се ще да си имам някакъв ролк. Поне някакъв. Някакъв тъп шлем. Ще сложим тази броня. Тук би трябвало да има картинка на героя, който обличаме.
Готово. Прайс. Окей. Някакъв пръстен, още някакъв пръстен. И само това имаме, което можем да екипираме. Бронята сложихме. Добре. Така, това може би е свързано с ВИВИЕН. Да. Отиваме да се видим с нея. Вземем. Master Adar of the Inquisition. Master Adar. A pleasure, sir. We so rarely have a chance to meet anyone new. It is always the same crowd at these parties. So you must be a guest of Madame de Fer, or are you here for Duc Bastien? Are you here on business? I have heard the most curious tales of you. I cannot imagine half of them are true. Така, познавате ме? What have you heard about me? Some say that when the veil opened, Andraste herself delivered you from the Fade. Аз съм учил това нещо. Мадам де Фер. I'm not familiar with that name. I was invited here by first enchanter Vivienne. Madame de Fer is a fond nickname the court has given Lady Vivienne. I've heard she finds it amusing. Разкажете ми за Дюка. I've heard very little about Duc Bastien. He hasn't been seen much at court lately. His business with the Council of Heralds often takes him from home for long periods. It can't be good for a man of his years. And of course, there's the civil war. Bastien probably wishes to distance himself from the actions of his one-time son-in-law. Tearing up the Dales in a foolish bid for power? It will end in disgrace for Gaspard. Everyone knows it. Това са просто слухове. I don't care what they say about me. You should. The game has crushed far more powerful institutions than your Inquisition. The Inquisition. What a lot of pig shit. Washed up sisters and crazed seekers. No one can take them seriously. Everyone knows it's just an excuse for a bunch of political outcasts to grab power. Какво точно искаш да кажеш? I've never made any claims to holiness. What's your point? In front of all these people, you admit to being a pretentious usurper. We know what your Inquisition truly is. If you were a man of honor, you'd step outside and answer the charges. My dear Marquis, how unkind of you to use such language in my house to my guests. You know such rudeness is intolerable. Madame Vivienne, I humbly beg your pardon. You should. Whatever am I going to do with you, my dear? My lord, you're the wounded party in this unfortunate affair. What would you have me do with this foolish, foolish man? The Marquis doesn't interest me. Do whatever you like with him. Poor Marquis. Issuing challenges and hurling insults like some Ferelden doglord. And all dressed up in your Aunt Solange's doublet. Didn't she give you that to wear to the Grand Tourney? To think all the brave chevaliers who will be competing left for Markham this morning, and you're still here. Were you hoping to sate your damaged pride by defeating the Herald of Andraste in a public duel? Or did you think his sword would end the shame of your failure? Run along, my dear. Do give my regards to your aunt.
I'm delighted you could attend this little gathering. I've so wanted to meet you. Allow me to introduce myself. I am Vivienne, first enchanter of Montsimard and enchantress to the Imperial Court. Какво ще стане с Маркиза? Предполагам, че това ще пита. Is that Marquis going to pose a problem? His aunt is the Vicomtesse of Mont de Glace. Not a powerful family, but well respected. And very devout. Alphonse will be disowned for this. It's not the first time he's brought his aunt disgrace, but I'm sure it'll be the last. And after such a public humiliation, I expect he'll run off to the Dales to join the Empress's war effort. Either to make a good end, or to win back a modicum of self-respect. Какво искаш? You invited me here. What is it you want? I wanted to meet face to face. It is important to consider one's connections carefully. With divine Justinia dead, the Chantry's in shambles. Only the Inquisition might restore sanity and order to our frightened people. As the leader of the last loyal mages of Thedas, I feel it only right that I lend my assistance to your cause. Така, с нея можем да флиртуваме, но не можем да правим романс. Т.е. повече от флирт няма да може да се случи. Каква помощ ще донесеш? What exactly can you do for Да the ги доведеш? Inquisition? I am well versed in the politics of the Orlesian Empire. I know every member of the Imperial Court personally. I have all the resources remaining to the Circle at my disposal. And I'm a mage of no small talent. Will that do? Ти работиш вътре в съвета? Does that mean you'd be aiding the Inquisition from the Imperial Palace? Ordinarily, I would be happy to serve as liaison to the court, but these are not ordinary times. The veil has been ripped apart and there is a hole in the sky. It is now the duty of every mage to work towards sealing the breach. And so I would join the Inquisition on the field of battle. Какво са лоялни магиосници? Не съм сигурен какви... You say you led the last of the loyal mages. Loyal to whom? To the people of Thedas, of course. We have not forgotten the commandment, as some have, that magic exists to serve man. I support any effort to restore such order. Тук, подобно на Dragon Age двойката, тези неща от колелцето, които можем да си изберем като отговори по някой път, разбирам с какъв е смисъл, нали? Има някаква лека връзка с изречението, които нашия герой ще каже, но не са много добре направени. Подкрепяш ли кръгът? So you're in favor of returning the mages to the circle then? Where else can mages safely learn to master their talents? We need an institution to protect and nurture magic. Maker knows, magic will find neither on its own. Прави впечатление, че като че ли в Mass Effect най-добре се направи. Какво ще спечелиш от това? What's in this for you? The same thing anyone gets by fighting this chaos. The chance to meet my enemy, to decide my fate. I won't wait quietly for destruction. Тези две неща ние попитахме вече, така че няма смисъл пак да питаме. Всъщност не. Подкрепиш ли църквата? Това не сме я питали. Питахме за... Are you devout? What's your opinion of the Chantry? Попитахме I was a за great това. admirer of the late divine Justinia V. За магиосницата. The Chantry, at its best, unites the disparate cultures of Thedas and looks after its most vulnerable. Had she lived, Justinia could have accomplished so much. Но църквата не се противопоставя. You are aware that the Chantry hasn't sanctioned this Inquisition. The Chantry is leaderless. They're in no position to officially sanction anything. Besides, my dear, if there is one virtue the Chant of Light teaches us, it is forgiveness.
Once the Inquisition has sealed the breach, I'm sure the new divine will not care in the slightest about official permission. Пак ще попитам какво са лоялни магиосници. You say you led the last of the loyal mages. За да видим дали ще изчезне това нещо от To the people of Thedas, of course. колелото содово. We have not forgotten the commandment, as some have, that magic exists to serve man. I support any effort to restore such order. Да, изчезна. Ами, тъй като така или иначе нищо няма да постигне с нея, просто ще флиртуваме така, за да видим какво ще стане. Това бизнес ли е или удоволствие? Is your interest in the Inquisition, Madame de Fer, or is it more personal? Aren't you charming? It's professional, of course. Така, добре дошла. The Inquisition will be На happy to борда. have you, Lady Добре дошла на борда. Great things are beginning, my dear. I can promise you that. Така, вече се здобихме с още един наш компаньон. Мисля сега обаче да отидем към Редклиф и може би какво се случва. Къде сме тук? Къде ни изпрати играта? Добре. Така, мисля обаче ние да отидем първо до Редклиф. Трябва да е некъде тук. Local map. Не. Искам да видя тази карта. Тук някъде трябва да е Редклиф. Добре, значи портваме се ето тук. Ще пътуваме до Редклиф, ще си вземем Сера, Касандра и Вивиен. Просто ще отпътуваме до Редклиф. Предполагам, че няма да правим нищо, само ако нещо не ни изкочи и така изневиделица. Някоя задача. Сега да я надигаме тази медала. Сега на нея можем да й вдигнем. Да, мога да се сета, имаше ли още магиосически класове? Защото тъжно ми малеят тия четирите. Мисля, че трябва да има още подкласове, които по-напред ще отключим. И също така не мога да се сета, има ли вариант за рестартиране на, ако не само на нашите, но и на поинтите на нашите компаньони. Така. Бариера, супер. Аура, добре. Mind Blast. Така, Revival е готино. По принцип, това дърво е готино да се дига. Спирит, но аз искам да се фокусирам върху демиджа. Мисля, че другия магиосник, който ще вземем, започваше с някакви огнени магии, затова не ще дигнем така на лайтинг за разнообразие. Пък после ще видим дали има някакъв начин за ресет. Ерачи бараш. Чейн лайтинг.
Lightning Bolt. Така. Static Cage. Само да видя пасивите какво правят. Активите, кажи речи си ясни от само себе си. Това е яко. Харесва ми. Това ме кефи. Добре, дигаме ги всичките пасиви. Няма какво да се чудим. Така. Сега. Тук сме окей. Време за инвентара. Исках и да натисна место. Пи. За жалост нямаме някакви стафове, някакви кой знае какви неща за магиосници. Ама не сме взели просто така. Не дига... Опа. Това броня вече съм екипирал. Въпрос е шлемовете. Как се криеха? Имаше си някакво копче. Може би R. Имам някакъв спомен за R. Не. G. H. Nope. T. Nope. Y. Както и да е. Добре, ще тичаме пеша. Тази игра предпочитам тичането пеш, защото компаньоните си говорят. Макар и да е най-да по-бавничко. Добре, мисля обаче да не се впускам в някакъв улот и събиране такова на материалки. По същество да отидем до Ред Клиф и там направо да севаме и слагаме край на епизода. По нещо, както казах по-рано, не ни изкочи да ни изяде гащите тук. Или чорапите. Зависи кой какво си носи. Аре, от 10-тия път ще стана. Аз казах, че по принцип си говорят някакви неща, а сега за жалост не щат нищо да си кажат. Надях се на някакъв разговор да стане. Даже и предах ще избягвам, ако е възможно. Не заради друго, защото ми се струва, че доста сме напреднали с времето. Може и да бъркам, може и да не бъркам. Но тъй като, нали, лаптопа ми нещо изпище без да трябва да изпищи. И сега съм малко объркан. Сега ако не мога да влезна в Ред Клиф, ще съм доста разочарован, да се призная често. И така като гледам, май няма да мога. The village is off limits. There's been too much fighting between Templars and mages. Take it elsewhere. Чао. Нещо, аба. Добре. Да разкървака за това шоу, нали.
Добре. Ами тогава се връщаме обратно към нашия замък. Боже, трябва тук подсигурят сделката с Фиона, за да може да се случи. Ами добре, в такъв случай, значи следващия епизод ще започнем с ходенето до Редклиф и с набавянето на нашите други компаньони, поне тези, които можем към този етап да набавим. И така. Добре, тук ще сложа край на този епизод. Надявам се епизод ще ви е харесал. Пожелавам всичко най-хубаво. Чао, чао и до нови срещи.